Бях на 14 години, след което родителите ме пратиха чирак в Севлиево при майстор занаятчия. Там често той ме пращаше да купя на майка му бял хляб. Като купях хляба, веднага се спомнях в родното село ядах царевичен хляб, който беше наръсан с малко брашно, да може да се опече и да се оформи като хляб. И когато вземах белия хляб, много ми се искаше и правих опит как да се отчипа малко от белия хляб и да видя неговия вкус какъв е. Така годините бяха много тежки, но минаха години, аз отраснах и днеска вече съм на 92 години и продължавам да се спомням за миналото и за уния години, детските години.